Управляващите заподозряха пръст на опозицията в протестите в Странджа. Това са новините на Нова в събота. Здравейте! ГЕРБ обвиниха председателя на БСП Корнелия Нинова във връзка с протестиращите в Шарково. Току-що говориш с Корнелия Нинова, тя каза, който където го спрат, там да остава. БСП предложи визия за бъдещето на България. Не на джендър идеологията в българските училища. След ареста на двама полицаи за трафик на крадени коли в Габрово, ще има ли още задържани? Работник загина при разрушаването на сграда в Пловдив. Започват новините на Нова. Довери се на опита. ГЕРБ обвиниха председателя на БСП във връзки с протестиращите срещу евтаназирането на животни в Шарково. А късно с нощи кризисният щаб за справяне с заразата реши, че животните на баба Дора трябва да бъдат евтаназирани. Дали провокирате? Какво? Хората. Народа да каже. Аз няма да отговоря. Те виждат всичко. Ние излъчваме всичко. Нон-стоп, от сутрин до вечер, даже и през нощта. Тодор Атанасов от защитниците на овцете и козите в Ямболско излъчва в личния си фейсбук профил толкова всичко, че го видяха и от ГЕРБ. Току-що говориш с Корнелия Нинова, тя каза, който където го спрат, там да остава. Не трябва да се връщат и всички да остават там, където ги спрат. Управляващите прожектираха негов клип на специална пресконференция и го упрекнаха в политическа зависимост. Ние очакваме отговор веднага от госпожа Нинова. Познава ли този човек и общува ли с него във времето, в което и самата тя присъстваше в Странджа? Давала ли указания на провокаторите как да действат? Според отговора на Корнелия Нинова, ГЕРБ ще ли да се обърнат към прокуратурата да разследва за провокация? Нинова не пожела да отговаря. Извинете, но заседанието тече. Днешната ни тема е бъдещето на България и нищо повече от това няма да коментирам. Нинова, те ще сезират прокуратурата. Самият Тодор не се появи сред защитниците в Шарково след обед, а веднага след политическия гръм видеото беше изтрито. Другарите му по кауза поискаха да не ги свързват с политика. Разграничаваме се от абсолютно всяка една партия, защото те са едни и същи. Ако някой е в коалиция с някой, това са те. Те е срещу народа. А извън политиката, почивния ден в Болярово и Шарково мина в чакане на вторите проби за чума. И напрежение от чакането. Значи аз не мога да се съглася на този документ. Ана не се съгласи с протоколите от първото изпитване на стадото и които вече и връчиха. И въпреки разговор с областния управител и кмета, не се съгласи и на втори проби. Нямам никакъв симптом на тази чума. Едно прекрасно яренце, виждате ли го, с годишна? А баба Дора е твърда. Ще ги убият, ама друг път. Ма през трупа на мен. Животните и били здрави. Това е спас. Она е принцесата, която Корнелия Нинова е зе. То се Бойко. Ето иде. Той е гладен. Още. Не се е наял. Остани като Бойко, голям. Дебел. На политиците, които идват и си отиват от обора и вече не вярва. Не им иска и обезщетенията. Иска си и сегашното стадо. Не можем и ние да бъдем ръководители. Не можем и ние да отидем на жълтите павета. И да говорим това, което трябва и не трябва. Трябва стадото на баба Дора да бъде умъртвено. Настоя още с нощи властта. Дата на евтаназията още няма. Нашия репортер Валина Сашева в Шарково. Включваме сега пряко оттам с последните новини. Добър вечер, Валина. Добър вечер. Последните новини са на изчакване. В Болярово изчакват документите да бъдат наред според тях, за да могат да допуснат ветеринарите за втори проби. А в Шарково изчакват решението на държавата кога ще бъде умъртвено стадото на баба Дора, защото стана ясно, че това е неизбежно. Междувременно пък защитниците и на Болярово, и на Шарково изчакват политиката да се оттегли от темата за чумата. Благодаря ти, Валина Сашева от Шарково. БСП с нова програма за бъдещето на страната. Социалистите се нарекли визия за България. Според тях това не е алтернатива на ГЕРБ, а на системата. Рада Богданова сега с подробностите. Корнелия Нинова обясни, че въпросната визия е провокирана от диагнозата, научена от БАН, че България е в клинична демографска смърт. И още силни фрази използва Корнелия Нинова при представянето на идеите за промяна. Нека видим основните от тях. Почти няма сфера, за която БСП да не предлага промяна. Първият извод от това е на самата Корнелия Нинова. Няма да стигнат кадрите, затова и една от идеите е държавата да поеме обучението им. Червените са направили анализ точно колко хора ще са необходими и в кои специалности, за да не се внася работна ръка отвън.
Уважаеми другарки и другари и дами и господа, голяма грешка е да се смята, че мигрантите ще не решат въпроса с работната ръка. Голяма грешка. И инвеститори отвън няма да имат достъп до български стратегически предприятия, ако визията на БСП против концесиите стане факт. Мотивът за промяната. Отдаването на концесия е, цитирам, скрита приватизация. Радваме се, че КЗК прояви и разум, и компетентност и спря сделката за продажбата на Инерком. Край на сделките и в държавните и общинските болници искат БСП. И по-точно лечебните заведения да не са търговски дружества и да се издържат от здравната каса. А родените в тях нови поколения да получат безплатна детска градина. Родителите пък да плащат жилищните си ипотеки с облекчение и да разчитат на праволинейна държавна политика. Не на джендър идеологията в българските училища. При данъчното облагане БСП ще иска зачитане на различията и прогресивен данък за по-богатите. Корнелия Нинова призова за намаляване на ДДС върху храните и изчакване на влизането в еврозоната до постигането на една по-стабилна България по представения днес модел. За новините на Нова, Рада Богданова. А на свой ред и Волен Сидеров тръгна на проверки по заведенията в Черноморието. Причината – няма доверие на досега изнесената информация от вице-премиера Валери Симеонов. Началото на акцията Сидеров обяви в профила си в социалните мрежи, а за първа спирка избрал Бедрум в Слънчев бряг. Едно от заведенията – обект на проверка и от страна на вице-премиера. В профила си във Фейсбук лидера на Атака мотивира решението си да провери заведенията със следния аргумент, цитирам, смятам, че новият закон не е съобразен с актуалната обстановка по курортите и имам опасението, че новите мерки ще доведат до финансови щети за бюджета на Република България. Ще проверя дали действията на създадения набързо по булшевишки извънреден щаб са законни, заявява Сидеров в социалната мрежа. Крупен банков обир е извършен в Несебър вчера, научи Нова телевизия. Според данни на МВР, крадците са разбили стената на съседен офис и са успели да проникнат до сейфа. Отмъкнали са десетки хиляди левове. Извършителите са били добре оборудвани и все още се издирват. Иззети са записи от охранителните камери. Продължава разследването около акцията в Пътна полиция Габрово, свързана с регистрация на крадени автомобили. Началникът на сектор регистрации Мирослав Стефанов и негов колега бяха задържани по подозрение, че са пренабивали номерата на автомобили. Има и още един арестуван във Варна, който се счита за лидер на групата. Часът е около 3 след обед, денят петък. Пътна полиция Габрово нахлуват служители на вътрешна сигурност в МВР. Млада жена, чиято самолично запазваме, вижда случилото се, докато чака за регистрация на автомобила си. Чухме в съседната стая за регистрация един силен удар, но продължавахме да нямаме никаква информация какво се случва и в крайна сметка една от жените, които беше на опашката, попита има ли смисъл да чакаме на опашката или трябва да си ходим, защото явно са чакали доста време. И в крайна сметка те ни казаха, че са приключили за днеска и всички си заминахме. По-късно видяхме доста служители на МВР, но няма нищо ни казаха, просто казаха, че са приключили за днеска. Арестът е извършен в кабинета на началник сектор регистрации. Задържан е дългогодишният служител в системата Мирослав Стефанов. Районът не беше отцепен, но външни хора не бяха допускани. Освен Стефанов е задържан още един служител в сектора. Късно с нощи започна претърсване на адреси в Габрово и извън града. Къщата на Стефанов в село Драгиевци също бе обискирана. По непотвърдена информация е открито устройство за пренабиване на номера на автомобили и голяма сума пари. Съседите в района бяха изненадани от акцията на полицията. Ние сме негови съседи, ама ние сме за малко. Ние сме от Лоскари. Не, сега се заминаваме. Просто като хора. Въпросът дали го познавате, знаете ли какво се случва? Не желая да говоря. Заради разследването не е ясно дали Пътна полиция Габрово ще работи в първият работен ден на следващата седмица. Очаква се тогава повече информация за разследването. За новините Нова, Мартин Георгиев. Съдът остави в ареста един от надзирателите от затвора във Варна, друг се размина с по-лека мярка за неотклонение домашен арест, а съдбата на третия съдът решава в момента. И тримата бяха задържани в четвъртък с обвинение, че неправомерно са пускали в отпуск осъдения за автокражби Искрен Маринов.
Съдебната зала стана ясно, че на 14 юли Маринов цял ден е бил навън, а от края на май до 18 юли е излизал общо 7 пъти. Интересен факт е, че самият Искрен Маринов е свидетелствал срещу Николай Тонев, който е един от обвинените надзиратели. От дома на Тонев са иззети пари, но все още се изяснява произхода им. И още, съдебната зала стана ясно, че има данни и за друг затворник, излизал в отпуски. Разследването по този случай обаче все още е в начална фаза. Получавал ли сте пари от Искрен Маринов? Няма никакви суми пари и да го уточня този въпрос. Не става въобще дума за пари. Никъде няма и данна, и въобще и прокуратурата не коментира обстоятелство, че има получаване на някакви облаги пари. А за какво са го пускали тогава пари? Пари в касата със следствие на събрани пари от синдикалната дейност на Сдружението за подпомагане на деца на бащи герои. Има ли документи, които да докажат произхода на парите? Има, разбира се, ще бъде установено и доказано. Изключително кратко време е бил лишен от свобода, пускан навънка. Показания има свидетелски негови, че е бил за извършване покупки на определени хранителни вещи. Трагичен инцидент в Пловдив. 60-годишен мъж загина на място. Метална конструкция и огромни парчета бетон се стоварили върху него. Работникът извършвал демонтажни дейности в сградата на бившата мебелна къща в града. Той заедно с друг свой колега се опитвали да разрежат част от металния пот на втория етаж и да премахнат носещите греди. Другият работник е успял да избяга преди 10-тонната конструкция да затисне и него. Инспекцията по труда започва проверка. Оттам съобщиха, че правилата за безопасност не са били спазени. Още един тежък случай. 24-годишно момиче падна от лифта в Драгалевци. Момичето е от Гърция и по информация на Нова е паднала от височина около 4-5 метра. Сигнал за инцидента е получен малко преди 3 часа, а момичето е откарано във ВМА. Без опасност за живота, но със съмнение за счупвания и на двете ръце. Причините за тежкия инцидент се изясняват. Бившият първи дипломат на Съединените щати Хенри Кисинджер даде мнението си за срещата между Доналд Тръмп и Владимир Путин. След десетилетия преговори с режими по целия свят и според Financial Times 17 срещи с Путин през годините, Кисинджер нарече срещата необходима. Според 95-годишния дипломат, резултата от преговорите е една пропусната възможност. Според Кисинджер, срещата е потънала в хаоса на вътрешните политически спорове в Съединените щати. Дипломатът не напада директно Тръмп, но казва, че света се намира в много опасен момент. Доналд Тръмп е от тези фигури, които се появяват в историята, за да отбележат края на една епоха, казва Кисинджер. Самият той може да не го осъзнава, нито пък предлага някаква алтернатива, допълва Кисинджер. Съединените щати ще свалят санкциите срещу компанията на руския милиардер Олег Дерипаска. Това обяви министъра на финансите Стив Мнучин. Алуминиевият гигант Русал, както и Дерипаска, който е сред близките на Путин крупни бизнесмени, бяха включени в черния списък преди 3 месеца заради, цитирам, злонамерена дейност. Това за сега сериозно вреди на компанията, чието акции се сринаха, а Дерипаска формално се оттегля от борда на директорите. Според Мнучин, санкциите ще бъдат свалени, за да не бъде фалирана компанията. Това може да доведе до критики, че администрацията на Тръмп не показва твърдост срещу режима в Русия. Но експерти обясняват, че проблемите на Русал доведоха до хаос на пазара на алуминий и поне няколко държави лобираха пред американците да смекчат санкциите. Франция изпрати хуманитарна помощ в Сирия. Това е първия случай, в който западна държава сътрудничи с Русия, за да помогне на контролирани от режима на Асад райони. Руски военен самолет кацна на летище в централна Франция и натовари 50 тона помощи. Те са предназначени за около 500 души, които се нуждаят от по-редки и скъпи лекарства. Операцията беше одобрена от президентите на Франция и на Русия. Разчита се на ООН, които да превозят лекарствата от руска база в Сирия до районите източно от Дамаск, за които са предназначени. У нас почет към паметта на Никола Въпцаров. Тези дни се навършват 76 години от смъртта на поета. Той е разстрелян през 1942 година от тогавашната власт заради подривна дейност.
Днес граждани и общественици изразиха своята почет към живота и творчеството на Вапцаров. Те положиха цветя на полигона в София, където поетът е загинал. Поклонението беше организирано от Българската социалистическа партия и Антифашистския съюз. Знаете, Вапцаров ни завеща стихосбирката «Моторни песни». А преди минути в Шумен откриха нова многофункционална зала. Тя се казва Арена Шумен и може да събере 1500 зрители. За какво ще се използва залата, ще ни каже сега Християния Червенкова. Добър вечер! Добър вечер! Буквално преди минути шуменци вече си имат нова спортна зала. Тя беше официално открита от кмета на града и от премиера Бойко Борисов. Арена Шумен е изградена точно за година и половина върху терена на бившия трети полк казармите. А всъщност 8 милиона и половина лева от държавния бюджет бяха похарчени, за да може в толкова кратък срок спортната зала да бъде построена. Тя ще се ползва за волейбол, за баскетбол, за хандбол, за всякакви други спортни активности и за много други културни събития. До момента премиера Бойко Борисов не е коментирал политическите теми от деня. И оставаме на място към вас, колеги. Информация на Християния Червенкова. Благодарим. А вие останете с спортните новини и прогнозата за времето. Приятна съботна вечер, дами и господа. Новините по ваш сигнал в рубриката «Моята новина» на Нова.бг. Новините на Нова. Довери се на опита.